никой не усети, че в този човек, а той е човек, защото неговият учител Ежи Грутовски не го нарича вече актьор, а го нарича човекът актьор. А вас не нарича зрители, а ви нарича човеците зрители. Как никой не забеляза тази негова интимност. Как никой не забеляза, че иска да ви отвори нещата в себе си до такава интимност, каквато е много трудно на публично място. А това е публично място. И той успяваше да се разголи до най-голямата голота, която едно физическо, но и едно духовно тяло могат да се съвлекат. А вие продължавахте да се забавлявахте, като пир по време на война. Много весело. Страшно! Един актьор, който иска да го работи, и ние му запушихме пътеките. Ние изместихме нещата. Много пъти той опитваше в тези години, в тези представления, една или друга промяна. Колко пъти след представление в разговорите сме си казвали: пак се подведох. Пак се подведох, излязоха няколко човека, които хвърлиха едни неща, с които не знаеш какво да правиш. Защото тези хора идваха без своята изначална сериозност. Разберете, в живота има едно нещо, което не можеш по никакъв начин да отминеш и да изоставиш. Това е твоята вътрешна сериозност. Тук се идва на сериозни неща, защото тази формула, която Грутовски е измислил, човекът актьор и човекът зрител, означава, че театърът е среща на човеци. Не на гладни за забава, не на гладни за приказки, не за чавкосвания, а за среща, за случване в тази среща. Да докоснеш нещо, което отдавна не си докосвал, което отдавна в тебе е залиняло. И ти трябва да го обновиш, ти трябва да го намериш като за първи път, ако не за първи път. Ако някой действително това, което декларирате, че Динк го вярва и е искрено, направете необходимото, когато той започне наново, намерил своята пътека за промяна. Имайте предвид, че в изкуството има нещо много важно. В изкуството не се ражда нищо, за което не се е родила публика. Ражда се публика за нещо. И тогава артистите намират това нещо, защото зрителите имат необходимост от това нещо. Правим апел, тези, които не искат да загине Динк, в каквато и да е форма, както и да се нарича. Разбира се, безсмислено да го наричаме спомен за Динк. Той е Динк. И в своя спомен, и в своята забрава, и в своята забавност, и в своята сериозност, той е Динк. Дума, която нищо не значи. Нещата, които се раждат в Алма Алтер, не умират лесно. Няма смърт. Има само продължение. Има само нов живот. Ново случване. Наново. Винаги неочаквано, но винаги смислено и дълбоко сериозно.